Как ще решиш проблема? Може да решава това, който има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще решиш ти, бе? А ти ще отидеш да взимаш решение? Ти нямаш пари, па ще се измъкнеш след това. Как така? Той не харесваше парите, още от малък. Всеки опит да ги пести му се струваше жалък. Искаше уважение от хората и беше наивен. Не знаеше, че когато вали в живота, дъжда е проливен. Когато даваш, не очаква веднага да вземеш. И като влагаш в едно, от друго трябва да отнемеш. Влиза си в схеми, сложни теореми за безкрайните проблеми. Уиски е вареми и празните кореми на малцина по-големи. Народа застепени, полуживи, поумрели. Жумели, румели, футболисти и модели, жулетовци, ромеи, man this is so gay. Чучовци и лели в сайтове за запознанства. Пускате се меси като вземат аванса. За вас ся, то ще боли бе ханша. И не ха, аз не съм ти във бранша.